Къде се запиляма, мамо? Я иди да го вземеш. Иди при Мечо. Хайде, Стели. Хайде, иди при Мечо да видиш защо не върви. Иди да го видиш защо не върви, мамо. Хайде, иди. Така. Така, малко да тръгне да върви. Пак не върви. Я го виж, бутни го малко. Чукни го, Мечо, да тръгне. Хайде, Стели. Хайде, помогни му да върви на Мечо. Хайде, де. Да, с краченца. Иди да му помогнеш. Така. И то с Мечоки, той къде отива в парното? Него къде? Абе, майката. Ей. Той ще се върне, мамо, сега при тебе ще се върне.